Добре дошли в рубриката Нашите партньори. Днес ще ви запознаем с Клунтех. До мен е Пресияна Витанова, специалист подбор на персонал. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Бихте ли се представили с няколко думи? Разбира се, аз съм Пресияна Витанова, работя като рекрутмент специалист в Клунтех. В компанията съм от 3 години. И интересното е, че също съм завършила в Икономическия университет Варна, магистърската си степен в специалност менеджмент на човешките ресурси. Разкажете ни повече за Клунтех като работодател. Разбира се, компанията е ирландска финансово-технологична група, която съдържа 7 компании. Съответно, тя също е глобален лидер в възстановяването на данъци и паричните преводи, като част от Клунтех са компаниите TaxBack, TransferMate, TaxBack International, Visa First, Sprintax и Vinamic. Кои са позициите, за които най-често търсите хора в Клунтех? Най-често имаме отворени позиции в сферата на технологиите и на финансите, като много често имаме и позиции, които са на джуниор ниво. Съответно за тях не се изисква предходен опит, защото компанията предоставя цялото необходимо обучение. Такива, например, са Payment Specialist, Tax Specialist, също така в Customer Service, обслужването на клиенти и, разбира се, джуниор IT специалисти. Страхотно! Какви други възможности за развитие предлага Клунтех на младите хора? Клунтех предоставя множество кариерни възможности, също така в сферата на дизайна, на маркетинга и комуникациите и на човешките ресурси. Бих искала също да ви попитам дали имате стажантски програми? Разбира се, компанията организира стажантски програми през летните месеци от годината, защото тогава студентите имат възможност да отделят време и да участват в тях. Освен стажантски програми, също така често компанията предлага и договори на срочен договор за определен период от време и такива, които са по заместване. Как могат да се подготвят младите хора за кандидатстване при вас? Кандидатите е хубаво да учат и да знаят език, особено когато се кандидатства за международна компания. Разбира се, зависи от компанията и самата позиция какво изисква, но конкретно при нас мога да кажа, че за всички позиции, дори за тези, които са на джуниор ниво, се изисква добро владение на английски език. Съответно, много важно е да обръщат внимание на детайлите. Това е много важно качество за повечето позиции, особено ако се работи с данни и документи. И не на последно място, те трябва да са мотивирани, да искат да учат, да се развиват и да надграждат знанието и уменията, които имат към момента. Какво се случва след като изтече срочният договор на ваш служител? Повечето стажанти и хора, които са започнали при нас на срочен договор, остават в компанията и след приключването на договорите, тъй като компанията предоставя множество кариерни възможности. Много хора също се преквалифицират и се преместват вътрешно в компанията в друг отдел. Как протича процесът по подбор на кандидати? В зависимост от спецификата на позициите, процесът може да варира и неговите стъпки също, но обикновено провеждаме първоначален разговор с кандидатите във връзка с тяхната кандидатура за позицията. Съответно, в последствие имаме задание за повечето позиции, които молим кандидатите да попълнят и в зависимост отново от самата позиция може да последват едно или повече интервюта с менеджерският екип. Къде могат да следят студентите за отворени позиции в компанията ви? Студентите могат да следят за актуални позиции при нас в нашия кариерен сайт. Също така в повечето кариерни изложения, които са тук във Варна, ние присъстваме и може да се запознаят с нас. И разбира се, тук в кариерния център в университета има наши флаери и разбира се, консултанти от кариерния център може да помогнат на студентите да се ориентират за подходяща позиция за тях. Много ви благодаря за участието. Моля, благодаря ви много за поканата. Ще се радвам отново да се срещнем. Абонирайте се за YouTube канала Кариерна академия и следете всички интервюта с бизнеса.